Намираме се в село Скравена, на 5-6 минути от Ботевград. Кой ни доведе тук? Какво има да се види тук? Актьорът Ивайло Захариев ще ни каже. Здравей, Мира. Благодаря ти, че ни посрещна тук. Да. Какво е това място? Всъщност това е костница на ботеви четници, която са направили под обезглавяването на тези на 10-ма четници. Да. Турците хващат четниците и за назидание на тук на местността ги забълчат на колове. Да, и тук местните големци всъщност откупват главите, измиват ги жените и ги погребват в двора на местната църква. Местната църква тогава, мисля, че през 1982 година се взема решение да бъде построена тази костница. Да, вече където да бъдат последствие се прави тази костница, за да може да бъдат и показани героите. Трябва да ти призная, че съм била на много места в България. Никога не съм попадала тук, просто не съм знаела за това място, затова много ти благодаря, че ни доведе тук и ти предлагам да влезем вътре. Да, нека видим. Може да се загуби един човешки живот, но когато той е в името на цял един народ, тогава да, разбираш смисъл на това. Смисъл, да. И колко хубаво е да не те забравят. Така е. Да, наистина малко тъжно, обаче е хубаво, че го видяхме. Може би нашите зрители, всеки, който когато има възможност, може да дойде да го види лично и да го съпреживее по своя си начин. Добре, а другото място, което ти струва да видим? Ами, наблизо има един манастир, който предлагам да видим. Така че да отидем. Посвикне ли с това да си татко? Ами влизам в ритъм, да. Мисля, че усещам вече как да върват нещата, но те първо има все нови и нови неща да се появяват според мен. Тук наблизо има конна база. Ти ми каза, да, че яздиш. Тук наблизо също се научих да яздя в тази конна база. Искаш ли да поязди малко? Ами, ще пробваме после. В кой филм на живота си ти? Харесва ли ти ролята, която играеш? Ами, харесва ми, понеже мога да избирам сцените, в които да участвам. Така да се изразя, нали? Някакси, според мен, наистина важен човек да има свободата на избора и да се бори за нещата, които вяра, че си заслужават. Каква е тази история с наркозависимите? Ами, тя започна от преди 4 години горе-долу. С мои приятели, нали, помагаме на наркозависими и вече всяка седмица така се срещаме, говориме за това как може да им бъде помогнато и най-вече наблягаме на християнските ценности, на четеме Библията и им показваме, че те са стойностни хора. Струва ли ти се, че си спасил нечий човек, който можеше да потъне съвсем? Ами ние сме по-скоро като опора. Те самите, ако не се облегнат на тази опора, не решат за себе си да се променят, не можем нищо да направим. Всеки, който е решил да спре наркотиците или да по някакъв начин да промени живота си, е успял. Това е най-трудното, когато виждаш един човек, който пропада, обаче не желая да се промени. Никога не съм се занимавала толкова близо с хора, които имат проблеми с наркотиците, но съм чувала, че казват, че няма бивш наркоман. Вярно ли? Ами не. Не е вярно, за щастие. Нали? Има бивши наркомани, има хора, които са чисти с години и въобще не помислят за дрога. И според мен е много важно човек, който е взимал силни наркотици, да замени тази своя нужда с нещо по-добро. А по-силен наркотик от любовта няма, според мен. И мисля, че там е разковничето. Искаш ли да наберем букет за Миряна?
Ми... Или ти не си падаш по романтичните жестове? Аз си падам по романтичните жестове, но тя не си пада по цветята толкова. За нашата сватба, вместо гости да ни подарят букети, парите, които биха дали за цветя, да ги събереме и ги дадохме дарение за децата от един дом. Колко? Всъщност младежите от един дом и така да им помогнем. Не можем да влезем и то по какъв начин затворена, виж, стар да. Български ключ. Да, това е. Няма мърдане. Никой не ти обяснява, не ни казват какъв е този манастир. Тук пише, че... Историята му не знаем. Важното е, че е един от 100-те национални туристически обекта, както впрочем и Косницата, която видяхме преди малко. Не можем да сме толкова полезни с информация, която бихме имали, ако някой ни дадеше брошурка да прочетем, или имаше игумен, който Очакват да ни разкаже нещо. Очакват усиления туристически наплив, сигурно. Да. Аз исках да изненадаме Мирянка с едно букетче, обаче няма. Тя наистина ще се изненада. Но просто няма да го оцени така, както би оценил някакъв друг жест, който бих направил за нея. Как ѝ предложи? Бяхме на една сватба на едни наши приятели и съвсем неочаквано поискахме микрофона и почнах да благодаря за това, че са ни поканили. И тя въобще не очакваше какво ще кажа. Викнах я до мене и казах сега Миряна. И както тръгна да говоря, коленичих и тя направо шаш, не можеше да продума нищо. И така, всъщност, по този начин ни предложи. Добре, аз не искам да отнемам от времето ти за бебето и за нея, затова бързам да ни покажеш иконната база тук в околността. Да вървим. И ще продължим разказа си оттам. Фани. Фани. Красива Фани. Добре, той достатъчно добър ли е, за да язди? Да, конете вече са изключително спокойни, така че са подходящи дори за деца от 2 годишна възраст нагоре. Няма да е проблем такъв голям мъж. Нужна ли е специална екипировка за него, когато тренира или не? Необходимо е да се сложи тук, която е защитен елемент за главата, оттам нататък. Но там нататък няма нищо допълнително, което трябва да се сложи. Добър ученик ли е Ивайло? Ивайло е чудесен ученик, много бързо напредна, така че в този случай ще изключиме туката от него, защото той може да язди вече спокойно в тръс и да прави всички тия упражнения, които са необходими. Се чувстваме спокойни, че няма да му се случи нищо лошо. Каза треньорката, а ние оставяме Ивайло Захариев да тренира в часа, който му става свободен, но после да се върне при жена си, при бебето, а ние да си тръгнем от тук с усещането, че бяхме в още едно красиво и много любопитно кътче на България, може би не толкова известно, но място, което се струва наистина да се види, село Скравена, близо до Ботевград. Рубриката България отблизо днес.